Здравейте, приятели! Знаете ли какво е това? Това е тонът ла на 432 Hz. Вероятно вече сте чували за революционното въздействие на различните херцове, на различните честоти върху нашето тяло или върху нашата психика. Ако вече сте ги изслушали, вероятно сте установили колко дразнещи могат да бъдат някои от тях, особено високите тонове, колко могат да издържат сетивата ни на тяхното въздействие. Това може да бъде много изнервящо. Има обаче една новост при честотите и това е, че можем да ги нарисуваме и пак да се подложим на тяхното трансформационно въздействие. Откъде имаме тези фигури? Това са така наречените хладнийски звукови фигури. Ако вземем една тънка месингова плоча и я посипем с относително равномерно количество фин прах, след което я подложим на въздействието на различните тонове, ние ще видим, че частиците прах се прегрупират и образуват различни фигури. Ако сменим тона, ще се получи нова фигура. Това е така, защото тона излъчва вибрации, които спомагат за прегрупирането на тази материя, на този фин прах. Върху водна повърхност честотите също могат да правят някакви фигури, но те са много по-сложни за рисуване. Целта на тези модели е да направят херцовете видими и да можем също да ги привлечем в нашето квантово поле и да се подложим на тяхното въздействие. Това са големи експериментални проучвания в областта на квантовата физика. Това са истински и чисти хладнийски звукови фигури. Можем да ги нарисуваме върху хартия, например това, което имам тук, с 72 Hz, абсолютно един обикновен кръг. 72 Hz спомагат за постигане на вътрешен мир, отпускане и спокойствие. Това тук са 270 Hz. Те привнасят емоционален баланс в нашето тяло и в нашия организъм. Това са 300 Hz. Те спомагат за регулиране на теглото. Независимо дали искате да отслабнете или да напълнеете, те спомагат за оптимизиране на телесното тегло. Ако нямате време да слушате тоновете, със сигурност имате време да спите, можете да сложите тези картинки под възглавницата и пак да се подложите на тяхното въздействие. Можете да сложите чаша вода върху тях и да оставите няколко минути да подейства, след което да я изпиете или да ги сложите под храната си. Някои хора ги правят на татуировки тези картинки, други ги носят изгравирани върху метални частици, като медальони ги носят. Кои са най-лечебните честоти? 432 Hz, това е честотата на Вселената, внася абсолютна хармония и баланс. 528 Hz резонира с човешкото тяло, абсолютно трансформационни са и възстановяват ДНК-то. Как изглеждат 528 Hz, можете да видите тук. 639 Hz спомагат за подобряване и укрепване на отношенията с другите. Как изглеждат 639 Hz, можете да видите тук. Това беше всичко за днес от мен. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви да бъдете здрави и до нови срещи!